Ритуал с наричане за защита на дома. Ритуалът е изготвен от Елеонора Недялкова и това е част от книгата "Магическите билки в котлето на лечителката", която предстои да бъде издадена. Белият пилин, пилинът, в магическата практика винаги е бил билката на избор за тези, които търсят защита. Старите знахари и лечители са знаели и вярвали в това, че самото растение притежава собствено съзнание и това съзнание го прави съюзник в борбата срещу тъмните сили, магиите. Заклинанието, наричането, изричано при изгарянето на билката пилин, не е само думи. Как се прави ритуалът? Винаги се прави на растяща луна в полунощ. Какво ви е необходимо? Да си осигурите билката бял пилен, да имате четена едра сол, тамянна зърна. Знахарката или баячката, в случая която ще извършва ритуала, запалва билката и тамяна и започва да обикаля дома в посока винаги обратна на часовниковата стрелка. И пред всеки ъгъл се спира, кади и повтаря думите на ричането. Пилине травогорчива, пазач на прак и врата, злото да скършиш, доброто да биде, тъмни сенки разгони, в дома светлина доведи. Това винаги се казва шепнешком. След като се обиколи цялата къща и всички ъгли се прекъдят, се оставя пахарката на прага от вътрешната страна. Това е много важно. Изважда се турбичката със едрата сол. Много е важно тя да бъде четена. Ръси се пред прага на дома и се казват следните думи отново шепнешком. Оставям злото навън, да се разпръсне като дим и да се отвее с ветровете. Нека злото да брои солта и до тогава да измрат душманите ни, враговете. Това се повтаря също 3 пъти. Тук съм ви дала целият ритуал, така че спокойно го прочетете и го разгледайте и ако имате въпроси, винаги може да се свържете с мен. На лични съобщения, долу под самия клип може да направите запитване или блога, който съм оставила, за да може да споделям с вас тези рецепти и ритуали. Моето послание към всички вас, като фитотерапевт-консултант, лечител, сановник и писател, съм събрала и запазила знанията си за билките от старите ни лечители, техните лечебни и магически свойства, за да ги споделя с всеки един от вас. С много любов и с цялото си сърце ви пожелавам да бъдете благословени с дълъг живот и пълноценно здраве. Благодаря ви за търпението